Здравейте! В днешното видео ще ви покажа един много хубав маникюр, а ето този. Ако искате да видите как се прави, продължавайте да гледате. Първо медицина, който съм избрала, е на дървини, за да нанасям на малко, но забравих да ви кажа, че е нужно да лакам. И не знам къде се зелен цялото. Много да се изказвам в пътекция. За това трябва да ви изказвам Сега на гъбата взимаме от най-тъмния лак, моя линия, точно лектно. Когато сте решили да е най-отгоре, да го нанесете на цялата, после съответно и на гъбата. Нанасяте в реда, в който вие сте решили да го правите. Нанасяме по-светлия, т.е. най-светлия лак, който аз съм избрала да мине. Така. И от зеления това почти на свършване може, затова малко го държа наклонен да идва лак към него, защото е много почти на дъното, но съм го ползвала. И сега, когато сме ги нанесли на гъбата, ги пренасяме върху ногтя. И в крайна сметка трябва да се получи нещо такова. Аз в края на нокътя добавям последния лак, който съм решила да е, в моя случай зеления. Така най-долу. Така го нанасям. И после, за да не изглежда, че съм го нанасила отгоре, с гъбата от там, където съм ползвала, не лъка, взимам и го потупвам, за да изглежда дизайнът така, както е. И ето, в крайна сметка, какво излизам. Аз същото ще направя и на безименния пръст.
Така, нанасям. Ето така, докарахме го този. Ако имате някъде да го изчистите, аз случай отгоре отстрани, взимате една клечка за зъби потопена в ацетон и го махате. Ето това е, което сме постигнали. Ако този лак ви е харесал, натиснете палците нагоре, коментирайте, абонирайте се в моя канал и до следващото видео.